Хора, днес сте отново с ръчни ръце. Ще направим едно състезание, което е за сръчност. Добре, първото е. Ще има три рунда. Който спечели, ще получи една невероятна награда. Добре, първото е с полимерна глина да направите Енард. Другото ще е Funtime Freddy и другото Балора. Добре. Второто изпитание е за рисуване. Рисуването ще нарисувате Балора, най-трудната и Енард. Третото изпитание ще бъде за, как да ви го кажа, ще е по-трудно отколкото с полимерна глина или рисуване. Ще бъде третото ще бъде, хора, да направите с най-трудната с полимерна глина. Ще направите Енард с полимерна глина. Когато свършите с всичките изпитания, ми пишете коментари, нали сте направили първото, второто или третото, и наградата ще бъде цял пакет с полимерна глина. Който спечели, ще го получи. И това ще бъде за мен. Абонирайте се. Чао!